Ами какво да ви кажа? Той беше красив мъж, Аполон. Като тръгнем из главната улица, като го срещнат ученички, студентки, интелигенция, така го оглеждат, просто ми е било неудобно. И съм забелязал, че минават през една улица и искат пак да го срещнат. Декември 1943 година. Втората световна война. Десетки американски бомбардировачи и изтребители се насочват към София. На около 65 км от града ги пресрещат български изтребители. След като сваля един американски Б-24 Liberator, поручик Димитър Списаревски насочва своя Месершмит към друг бомбардировач и се блъска в него в самоубийствен таран. Но тук във въздуха се чуваше една престрелка между двата самолета от опашката на крепостта към по-малкия самолет. И много бързо за това за миг малкият самолет изведнъж излетя право нагоре, направи един лупинг и един кръг и се спусна върху тази американска крепост. И от тук си го спомням, се спусна направо върху крепостта. И я таранира. Значи, че атакуваме отзад и отдолу така. Така, значи се предполага се, поне както се твърди, че то ударя някъде тук. Това върви и атото така, отгоре. Той беше на тех, обкръжеше на тех. И оттам ни за един път се спусна надоле, мина през гятото. Не е видено това нещо. Това, което нашия самолет, когато се ударя в другия, той момент не е виден. От никого не е виден. Той свали един американски бомбардировач и после се спусна и удари още един. Името на четата. Името на четата е това. Ето го знамето. Браво! Да живее България! Той е защитник на родината, както и ние. Хайдутите са били единствено защитници на българския народ по него време, когато нямало никаква власт държавна. За Списаревски. И той вика. И той изведнъж изкочи от някъде и вика со анаци за хиро. И мене това много ми повлия емоционално. Откъде изведнъж го изкара анаци? За мене той е герой. Никога не бих повярвал едно време, че ще издойде момент да се прави филм за чичо ми, за царски офицер, за фашиста. Фашистът е, вика, като е бил фашист.